До края на септември ще завърши санирането на първите 4 блока в Смядово по националната програма за енергийна ефективност на многофамилни жилищни сгради. Това каза за телевизия Шумен кметът на общината Иванка Петрова. Ние така започнахме първи Шуменска област и може би първи ще имаме видимите резултати. Изцяло се променя облика на Смядово. Вие го виждате самички. Надявам се, че живущите ще подобрят условията си, като мине една зима и като видят какво се случва в блоковете, които ние правим. Други два блока в Смядово имат подписани договори за финансиране и ще бъдат енергийно обновени със средства по националната програма. Амбицията на общинската администрация е до година да бъдат санирани още 6 блока. 6 ще санираме тази година, всички други на 100%. Документите са подготвени, те са депозирани в Българската банка за развитие и чакаме до година при отпускането на средства да бъдат сключени договори. Надявам се, че ще бъдат сключени договори. Днес в сградата на община Смядово бяха подписани документите за откриване на петата строителна площадка за блока на булевард Ришки проход номер 6. Подписи положиха председателят на Сдружението на собствениците, заместник областният управител на Шумен Селиме Кърджалиева, представители на Общинска администрация Смядово, на строителя и на надзорната фирма. Дейностите по саниране на жилищния блок на улица Ришки проход 6 трябва да приключат в рамките на 5 месеца. Повече за енергийното обновяване на жилищата в Смядово, за подготвените от администрацията проекти и за предстоящите събития в културния календар може да видите в интервюто с кмета Иванка Петрова на интернет-страницата на телевизия Шумен tvshumen.bg.